Здравейте! Датата е 1 декември, часът е 3 без 20 централно европейско време. А, исках да покажа какво се случва в момента. Ето какво. Бях си сменил мястото на стопа на покупката. Ето тук ми е покупката, ето тук е нейния стоп на около 180 пипа плюс. Да, приблизително. Да, 175-176 пипа плюс, значи. А, ето тук си разположих стопа и с този стоп имам и разположен ордер за продажба сега. Твърдо съм решил аз над 500 пипа тук да ги ударя на петрола, каквото ще да става. Ето какво се случи при първата атака. При първата атака нивото на подкрепа, което аз бях определил и издържа, ето беше ударено с точност до пип, както можете да видите. Тоест, ако тук бях влязъл на продажба, да, аз щях да се играя до тази зона, до 112, 99, 87, най-вероятно до 112, така както се познавам. Да, но и второто ми ниво беше ударено до пип и цената се върна. То доста силно се върна. Момент, само ще премеря. Ето с около 80 пипа отскочи от това ниво. Не случайно съм си разположил ордера отдолу. Нали? Ако наистина цената е тръгнала надолу, то ще трябва да го пробие това ниво и чак тогава ще ми удари стопа. И чак тогава ще ми задейства поръчката за продажба. Може би сега при втората атака ще го видя този пробив. Да. Но няма проблем. Мисля си, че петрола не може да ме измами. Но ще видим дали съм прав. Ще видим по-нататък дали съм прав. Окей, до по-късно тогава. Здравейте. За последен път, надявам се. Вече си мисля, че започвам да губя времето на много хора с моите филмчета. Мислих си, че последното ми филмче за покупките ще бъде достатъчно. Мислих си, че няма повече какво да се случи в този трейд. Но той наистина се оказа доста интересен и да, исках просто да покажа какво се случва. Съжалявам, че първото ми филмче от днес се е загубило някъде. Имам подозрението, че съм забравил да го запаметя след като го записах. В първото филмче си определих и си показах как си определям нивата с зоните за подкрепа и съпротива. И точно то се е загубило. Да, за съжаление. Мислих си, че няма с какво повече да ме изненада този трет. Мислих си, че няма какво повече да се покаже от него. Ето че той не успя да си достигне таргетите и аз просто исках да покажа как си обръщам позицията. Вече показах къде си бях разположил, къде си бях променил мястото на стопа на покупката. Ето тук, на същото място сега имам отворена продажба, т.е. стопа ми се затвори на около 180 пипа плюс от поръчката с 150 от миналия път, значи 330 и тук прибрах малко. Да, но по-голямата част от поръчката, около 330 пипа, само за съжаление, до тук не успях да взема 550, които се надявах да взема, но ще ги преследвам здраво. Надявам се, че този път надолу
вече ще ги хвана до края на седмицата. Да, окей. Значи какво всъщност се случи тук? Ето имахме тази зона на подкрепа, която определих, под която не случайно си разположих ордера за продажба, както и стопа на покупката. Просто това е последната точка 99.87, последната точка на биковете. Както виждате, първи път мощно отблъснаха цената от това ниво, втори път тук отново, ето това е на M15 графика. На M15 графика, забележете с каква свеж отблъскват само цената от нивото. 47 пипа, близо 50 пипа отблъскват цената веднага от нивото. Нов натиск и нов мощен пуш нагоре на биковете. Просто изключително силна зона. Точно затова казах, че ако е тръгнала да пада цената, трябва да пробие, тогава ще ме удари стопа. Ако не е тръгнала да пада, тук ще се отблъсне. Ето го, при втория пуш те отблъснаха цената с 100 пипа. Просто да, и тук с този фалшив пробив на отбелязаната от мене, тук пак съпротива с фалшив пробив. Това беше просто края на биковете. Ето тук всичко за тях приключи. Беше чиста формалност вече да се пробие нивото и цената да удари моя първи тейк профит левел. Ето тук при 98-99. Сега спокойно вече мога да си преместя стопа от тук. Това си е вече изцяло мое решение. Къде да го сложа? Дали да го сложа тук на нулата, дали да го сложа над тази зона на бивша подкрепа, сега съпротива. Видя се вече колко е силна. Ето тук видя се вече колко е силна, така че само да си намаля свестите, че не съм свикнал. Видя се вече колко е силна и това ме радва, че е толкова силна. Значи ако стопа ми е от другата страна, ще е на правилното място. Но, както казах, решението е изцяло мое. Или тук отгоре мога да го сложа, или директно над 99.87, или пък на нулата. Вече първият ми take profit level е ударен. И да, тук имаме потенциално ниво за нов ревърс, но не мисля, че цената ще успее от тук да се обърне. Все пак да не казвам голяма дума, пазар е, върти се. Да, и от тук вече, ако си пробие, го чакам ето по тези нива. Тук или дори още по-надолу, значи ето тук, така, зоничка, отново зоничка, 30 на пипа зона като таргет зона и да, ето вече по тези нива. Мисля, че това е, което исках да кажа. Мисля, че е подходящ завършек за цялото целият този филм, за целият този трейд, как удря стопа и как обръща позицията. Мисля, че беше редно да се покаже в края на краищата. Довиждане от мен.